И днес няма да преминем без разговор за парите на държавата. Бизнесът е със сериозни критики към така направената план сметка на държавата. Финансовото министерство е категорично. Заложени са повече средства за инвестиции и увеличение на социалните плащания. Има ли предпоставки за развитие на икономиката ни? Какви са очакванията за инфлацията и какъв точно е прочитът на бизнеса за така предложената план сметка на държавата? Добро утро, казваме сега на доцента доктор Щерьо Ножаров, икономически съветник в Българската стопанска камара. Добро утро, господин Ножаров. Добро утро. Здравейте. Какви са основните притеснения сега на бизнеса по отношение на тези параметри, които виждаме към момента в план сметката? Основните притеснения са в две насоки. От една страна за концепцията, акцентите в бюджета, от друга страна и цифри. От Министерството на финансите, мисля, вчера направиха едно изявление, че споровете били теоретични и по отношение на икономически схващания, не за цифри, но напротив. И много други анализатори посочват цифри, но първо за концепцията на бюджета. Като акценти на бюджета, това е в актуализираната макроикономическа прогноза, са посочени три акцента. На първо място провеждане на социална политика, това е на първо място. На второ място инвестиции, на трето място реформи, подкрепени от национални европейски средства. Буквално така пише тези три неща. Едни 12 милиарда инвестиции, аз чух. Правилни ли са тези три акцента? Значи на първо място с оглед предстоящото еврочленство на България от 1 януари 2025 година, при което така наречените майстриски критерии ще бъдат измервани през лятото на 2024 година, трябва да говорим, ще влезем ли в изискването за инфлация. В самия бюджет е планирано около 4,6% инфлация, което е над критерия, но това е твърде оптимистично, защото бюджетът вместо да бъде рестриктивен, т.е. антиинфлационен, той е проинфлационен. Какво имам в предвид? Увеличение на минималната работна заплата 19,6%, 20%. На 933 лева, да. Да, увеличение на пенсиите 11%. Увеличение на средните заплати 11%. Увеличение на заплатите в обществения сектор 12%. Тоест ние вместо да свиваме инфлацията, ние увеличаваме. Да не говорим, че чисто фискални мерки, т.е. за някои данъци, те се връщат на старите си нива, които са проинфлационни. Данъците в енергетиката, ДДС-то се връща от намалените ставки на пълните ставки. Ясно е, че енергийните цени винаги изтласкват инфлацията нагоре. Като се комбинират всичките тези пари, количеството пари в обращение се разширява доста. Заложен е също и 3% бюджетен дефицит, което са едни 6-7 милиарда хвърляме в цялата маса още и говорим, че искаме да влезем в еврозоната от следващата година. Това е първото нещо, което не е окей за бизнеса. Второто нещо е в условията на рецесия в Европейския съюз, в основните външно-търговски партньори на България, при които български износ спада реално с едни поне 9% по последни данни, тъй като външно-търговските ни партньори са в рецесия. Индекса на индустриалното производство също спада, според НСИ, по последни данни. Ние в условията на рецесия мислим какво да правим с търсенето, а не с предлагането. В условията на свиване на икономиката трябва да мислим какво правим с производството, т.е. предлагането да се увеличава. Както преди малко и вие споменахте, правителството казва да, ние сме отделили пари за инвестиции, но това е обща фраза или неразбиране, защото публичните капиталови разходи не са инвестиции. Публичните капиталови разходи са около 3 до 5% от брутния вътрешен продукт, а истинските инвестиции са частните брутни инвестиции, т.е. частните инвестиционни разходи на фирмите, които трябва да са около 25% от брутния вътрешен продукт. При нас те са 17-18%. Т.е. ние нищо не правим да ги ускорим на тях. Ние сме се фокусирали върху едни 3-5% и губим връзката с едни 25%, при които ни липсват 7%, сме на минус там. Пакета данъчни закони, нещо казва ли за тях? Нищо. Той даже стагнира бизнеса, защото има, всички вече коментираха какви затруднения и пречки се създават с пакета данъчни закони, така че няма нужда да ги повтарям. А в самия бюджет за частните инвестиции малко пари, които се транслират от плана за възстановяване и устойчивост, малко пари там са отчетени, но те не са национални от европейски фондове.
Тези пари обаче са свързани с отделни сегменти на бизнеса и те няма да променят тия 7% от БВП, за които става дума за много милиарди. Кажете обаче, господин Ножаров... Сега само завършвам, при което, разбира се, е твърде оптимистично заложен икономически растеж от 3,2% и е много по-вероятен прогнозиране от Европейската комисия 2,4%, който е доста по-нисък от нормалния и спрямо съседни държави като Румъния. Както се казва за бизнеса и хората, за хората и бизнеса, ето сега мярката, която се прокламира за това болничните, вече 3 дни да не се плащат както сега от работодателя, е 2 дни, малко повече глътка въздух ли е за бизнеса, но пък и другото натоварване е за бизнеса с максималният осигурителен праг. Къде общо взето е това, баланс ли или не точно от финансовото Няма министерство? Баланс, защото се получиха много проинфлационни системи в политиката на дохода. На първо място по отношение на болничните, ако говорим за осигурителна система, там пък тръгваме към един автоматичен желание за автоматичен механизъм от страна на правителството по отношение на максималния осигурителен доход. Аз одеве споменах и какви системи има за увеличение на заплатите в публичния сектор. Там проблема обаче, че те вече са доста автоматизирани. Примерно в съдебната система цялата имаме автоматично определени спрямо нивата на минимални и средни работни заплати, на заплатите при изборните длъжности, които са и местна и централна власт, също всичко се определя автоматично. При учителите също всичко се определя автоматично, при преподавателите от висшите училища също всичко се определя автоматично и всичко е с коефициент над средната заплата, която постоянно издърпва. В същото време производителността на труда продължава да остава ниско до 4, между 2 и 4%. Икономическият растеж продължава да остава нисък, сега 1,9%. И всичките тези, целият този, това е натиск върху разходите на бизнеса, особено в условията на стагнация, т.е. на рецесия. И просто един ден болничен, това, че се намалява за сметка на бизнеса, не е достатъчно спрямо цялата тази тежест, която идва отгоре. Тоест, това е един така сигнал, че правителството по-скоро може би е готово на разговори за проблемите на бизнеса, но не е и решение на проблемите на бизнеса. Тоест, това е едно добро начало, както бих казал. Господин Ножаров, какво обаче може да направим по отношение на този икономически растеж? Как наистина може да го провокираме нагоре? Хубаво е, че към момента влиза пакета данъчни закони заедно с бюджета за разглеждане общо в Народното събрание. Какъв е пример в останалите държави? Аз давам за пример Италия, познавам техния опит, за високотехнологични инвестиции, намаляване на данъчната основа. За високотехнологични инвестиции, увеличение на амортизациите. По отношение на специални сегменти, по отношение на бизнесите, които са с висока добавена стойност, са високотехнологични, какво имам в предвид? IT сектора, например. Там 80% от разходите са за заплати, за труд, за разходи, за заплати, осигуровки и така нататък. При такъв тип бизнес, както IT, който е много важен за България, защото в момента, че дигитална трансформация в света, ние вместо да го облегчаваме, ние го натварваме. Вместо да правим така, че да събираме специалисти от чужбина, от Индия, от други държави, реално да идват тук, ние реално всъщност затормозяваме примерно този бизнес с всичките тези сериозни натварвания на доходите, които ни отговарят на производителността на труда. Така че стимули за високотехнологични инвестиции, които са отчасти данъчни, които са и финансови субсидии да бъдат предвидени в бюджета. И отделно по отношение на бизнесите с висока добавена стойност като IT сектора, специално отношение по отношение на разходите за труд, т.е. данъчни преференции. Както се казва, предстои да разберем как ще бъде преправена план сметка на държавата от депутатите в комисията и в пленарната зала. Благодарим много за този разговор.